Слънцето напича над платото Гиза, безмилостно, бяло горящо око в сапфирено небе. Това е суха, задушаваща жега, която изпича самите камъни и трепти над безкрайните пясъци. От мястото, където стоя, пустинният вятър шепне през дюните, сухо, съскащо свистене, което сякаш носи праха на вековете. Не охлажда кожата, но носи със себе си далечния приглушен шум на съвременен Кайро, огромен, хаотичен мегаполис с 20 милиона души, който обгръща краищата на това вечно светилище. Звукът звучи като нахлуване, като богохулен шум в свято място. Пред мен трите велики пирамиди пронизват хоризонта, техните познати триъгълни силуети, акт на чисто предизвикателство срещу силите на ерозията, ентропията и избледнялата памет на човечеството. Те не са просто камък, те са котви, които ни прикрепят към минало толкова отдалечено, че изглежда като друг свят. А там, вечно приклекнала в пясъка, сякаш уморена от дългото си бдение, е безмълвната варовикова стража – Сфинксът. С години съм ходил по тази земя, ботушите ми потъваха в същия пясък, по който някога стъпваха фараони, жреци и занаячии, чиито имена вече са изгубени във времето. Опитвах се да разгадая тайната, която пази пъзел с космически мащаб. Официалната история, тази, която се преподава в университетите и печата в учебниците, че това е просто некропол, огромен град на мъртвите, винаги ми е изглеждала дълбоко, почти обидно, недостатъчна. Да погледнеш зашеметяващата прецизност на мястото означава да разбереш. Небесните подравнявания са съвършени, отразяват звездите от пояса на Орион с точност, която би била предизвикателство дори днес. Умишлената геометрия, свещената математика, втъкана в самите измерения, свързва всяка структура с останалите и с небесата. Не мога и няма да повярвам, че това е било дело на различни фараони, които случайно си избирали място за гробница през поколения. То крещи за единен, зашеметяващо интелигентен главен план, за обединена, технологична цел, която отдавна сме забравили. И именно тази цел, този велик дизайн, се превърна в единствената мания на живота ми. Моето убеждение, че Гиза е нещо повече от гробище, се затвърди безвъзвратно в деня, когато за първи път научих за шахтата на Озирис. Нейният вход е измамно скромен, прост квадратен отвор в скалата на пътя, който свързва втората пирамида с нейната долинна храмова постройка. Отвор, който лесно може да бъде пропуснат от тълпите, дискретна врата към друг свят, скрита пред очите. Казват, че тази шахта е символичното място за погребение на бога Озирис, владетеля на подземния свят, фигурата, централна за цялата египетска представа за смърт, възкресение и вечен живот. Макар че е отбелязана от изследователи още през 30-те години на 20 век, нейните най-дълбоки тайни оставаха недостъпни, скрити под високите подпочвени води, които осуетяваха всички опити за проучване. Едва през 1999 година, с помощта на мощни съвременни помпи, нейната истинска същност бе разкрита. Дори и днес това е място, което изглежда непокътнато, камера на тайни, посетена от едва шепа души от зората на времето. Помня деня на собственото си спускане, сякаш беше вчера. Преходът е шокиращ. Един момент си под изгарящото египетско слънце, а следващия си обгърнат от дълбока, хладна тъмнина. Въздухът се променя мигновенно, става по-тежък. Мирисът на горещ пясък се заменя с дъх на студен, влажен варовик и древен, недокосван прах. Първото ниво е проста издълбана стая, грубо преддверие. Но това е само прелюдия. Шахтата на Озирис е триножна низходяща пътека, вертикално пътешествие в самата основа на платото. Втора шахта води от пода на първата стая към по-голяма, по-формална камера с ниши в стените, сякаш за дарове. Но истинската цел е още по-дълбоко.
Последното спускане е по разклатена метална стълба през тясна клаустрофобична шахта, която сякаш потъва в самите недра на земята. Тя се отваря в огромна подземна пещера, почти 30 метра под повърхността. Тишината там е абсолютна, физическо присъствие, което те притиска, нарушавано единствено от капещата вода през камъка и от собствения ти биещ сърцебиене. В центъра на тази последна наводнена камера, заобиколен от ров от тъмна, неподвижна вода, се издига остров от скала. И върху този остров лежи огромен черен гранитен саркофаг. Или, по-точно, неговият капак. Самият капак е чудовище на инженерството, цял блок от асуански гранит, тежащ няколко тона, издялан и полиран до съвършенство. Тялото на саркофага, истинската му камера, лежи потопено в мътната вода, но видимите му краища подсказват съд с колосални размери, поне 3 пъти по-голям от капака му. В 4 ъгъла на този подземен олтар остров стърчат рушащите се останки на 4 масивни колони. Времето и водата са ги унищожили, но върху оцелелите фрагменти все още могат да се проследят фини линии на иероглифи. Разчетените надписи посвещават това скрито място на Озирис, владетеля на подземното. Мейнстрим египтологията твърди, че Озирис е мит, а тази гробница е чисто символична. Но докато стоях там, в задушаващата тишина на недрата на земята, с лъчите на фенерчето си, прорязващи вечния мрак, не можех да приема това. Самото колосално усилие, нужно за издълбаване на камерата, за изсичане и пренасяне на многотонния гранитен саркофаг от Асуан на стотици километра, за спускането му в сърцето на планетата, за издигането на тези колони в наводнена пещера, всичко това ми изглеждаше далеч от символично. То изглеждаше интензивно, изключително функционално. Самото име саркофаг, гръцки термин, означава платоядец, зловещо органично описание за това, което всъщност е каменна кутия. Древните легенди, ако ги обелиш от ритуалната им обвивка, разказват за процес. Същество от плът и кръв влиза в кутията, запечатват го вътре и то бива консумирано или трансформирано, тялото изчезва. Да намериш празен саркофаг е обичайно, но тук, в този контекст, това подсказва друго. Можело ли е да бъде устройство не за погребение, а за преход? Машина за телепортация или за трансмутация на физическо тяло в състояние на чиста енергия? Диво и фантастично предположение, знам. Но в тази камера, обгърнат от тежестта на света, ми се струваше по-правдоподобно от идеята, че всичко е било просто за показ. Моето търсене на отговори ме накара да погледна от дълбините към самите камъни на пирамидите. През 2008 година. Проучване на гръцки учени потвърди едно дълго подозрение. Масивните варовикови блокове на пирамидите са пълни с стотици хиляди номолити, дискообразни морски фосили. Това веднага възроди ожесточен дебат сред геолози и инженери. Дали строителите са ги изсичали от естествен морски пласт, дялали милиони блокове на ръка, или са притежавали изгубена технология, вид усъвършенстван бетон, раздробявали варовика с фосилите и отливали блоковете на място. Но за мен това откритие повдигна още по-радикален въпрос. Ами ако фосилите са в камъните, не защото Земята някога е била океан, а защото самите пирамиди някога са били потопени под Велико море. Това се свързва директно с изследванията на геолози, като доктор Робърт Шох, който твърди, че тежката вертикална ерозия по тялото на сфинкса не може да е причинена от вятър и пясък, а само от хиляди години силни валежи, климат, който не е съществувал в Египет от поне 7000 години, много преди предполагаемото изграждане на сфинкса. Тази мисъл неизбежно води към упоритата глобална памет за Велик потоп. Това е история, издълбана в основните митове на почти всяка култура на Земята, от
епоса за Гилгамеш в Месопотамия, където от напищим строи ковчег, за да оцелее при потоп, изпратен от разгневени богове, до легендите за Мано в Индия и Декалион в Гърция. Библейският разказ е най-известният, представяйки го като божествен акт на пречистване, измиване на греховете на човечеството. Но ако отстраним слоевете религиозна догма, остава една стряскаща възможност за истинско, планетарно, катастрофално събитие. Някои изследователи, чието трудове ми се струват все по-убедителни, предполагат, че този потоп не е бил природно бедствие. Те предлагат, че е бил умишлен акт. Атака. Удар срещу Земята от сили, които са смятали, че техният велик експеримент, човечеството, се е покварил и трябва да бъде нулиран. Каква сила би могла да организира такова събитие, да отприщи потоп чрез свръхтехнология? Трудно е да си представим, че това е било дело на примитивна земна власт. Но за същества извън нашия свят, може би е било нещо друго. И ако такъв потоп е бил акт на умишлено унищожение, тогава трябва да си зададем смразяващия въпрос: какво е трябвало да бъде заличено? Кое общество, коя технология, коя история е била толкова напреднала, че е трябвало да бъде изтрита от паметта и заровена под километри вода и тиня? Следите за тази изгубена цивилизация не са само в Египет. Те са навсякъде, скрити на видно място, често на дъното на езера и океани. Сонарни карти край западния бряг на Куба, в провинция Пинар дел Рио, разкриват невероятни геометрични структури, включително пирамиди и сгради на дълбочина от 600 метра, прекалено голяма, за да бъде обяснена с каквото и да е известно потъване. В Съединените щати, където никой не би свързал пирамиди, изследователят Франк Джозеф е документирал поне 10 пирамидални структури, потопени под водите на езерото Рок, Уисконсин. Гмуркачи и сонар вече са картографирали 2 от тях, разкривайки плосковърхови каменни постройки в мътните дълбини. Виждаме подобни аномалии и в Китай, където стотици пирамиди са скрити от обществеността. В Аляска, край бреговете на Япония, където лежи масивният монумент Йонагуни, терасирана структура, която много геолози твърдят, че е човешко дело. И все пак при всяко откритие официалните източници бързат да омаловажат, отрекат или замъглят. Дават сухи изявления за естествени геоложки форми или грешни данни. Изглеждат отчаяни да попречат на човечеството да свърже точките, да разбере, че може би живеем върху руините на изключително напреднала, глобална преисторическа цивилизация. Кара те да се запиташ дали истината не се смята за заплаха за сегашните структури на властта. Ако тези пирамиди наистина са част от планетарна енергийна мрежа, наследство от изгубен златен век, не трябва ли да настояваме да знаем? Тайните не са само потопени във вода, те са и запечатани вътре в самата Велика пирамида през 1993 година. Екип инженери изпраща малък робот на име Упуат 2 нагоре по една от тесните шахти с размери 10 на 10 см, които тръгват от камерата на царицата. В продължение на повече от век, тези шахти са били отхвърляни от египтолозите като обикновени вентилационни отвори, нелепо обяснение за проходи, които са запечатани и от двете страни. Роботът пълзеше бавно нагоре по тъмния, прашен коридор. Камерата му предаваше първите изображения от място, което никой човек не бе виждал от 4500 години. Тогава, след 60 метра, той спря внезапно. Светлините му осветиха малка варовикова плоча, врата, която блокира шахтата. Беше снабдена с 2 медни дръжки, едната счупена. Официалното обяснение отново бе символично – врата за душата на царицата, за да премине в отвъдното. Но това обяснение звучеше кухо. Защо да строиш символична врата и после да я блокираш?
и защо само Великата пирамида има подобна особеност. Много пъти са ми казвали, че пирамидите били просто гробници, ограбени в древността. Но през 20 век бяха открити пирамиди с централни камери, напълно запечатани и недокосвани от деня, в който са били построени. И когато масивните гранитни саркофази вътре бяха отворени, и те бяха празни. Мистерията на малката врата се задълбочи през 2011 година. Нов, по-съвършен робот бе изпратен в шахтата. Той бе снабден с микрокамера, гъвкава като змия, която бе прокарана през малък отвор, пробит във вратата от предишна експедиция. Светът гледаше, докато камерата се плъзгаше през процепа и разкриваше какво има отвъд. Малка, скрита, неукрасена камера. Но тя не беше празна. Камерата премина през задната част на варовиковата врата и се фокусира върху двете медни елемента. Те не бяха просто дръжки, бяха примки, сложни щифтове, преминаващи през камъка. Задната част на едната изглеждаше корозирала, обезцветена, сякаш от химическо или електрическо въздействие. После камерата сниши погледа си и обхвана пода на тайната стаичка. Там, в древния прах, се виждаха бледи червени линии и символи, нарисувани върху камъка. За един инженер това не бяха случайни графити. Те изглеждаха като схеми, като електрически символи. Може ли това да е било онова доказателство, което всички търсят? Осезаемо свидетелство, че електричество или някаква форма на енергия някога е протичала през самото сърце на тази древна структура? Тук внимателните изследвания на инженера Кристофър Дън стават не просто убедителни, а направо задължителни. Той твърди с безупречна логика, че ако изоставим провалената теория за гробница и анализираме Великата пирамида като машина, всичко започва да придобива смисъл. Това е структура с почти свръхестествена прецизност. Застила площ от 13 акра, но основата й е нивелирана в рамките на по-малко от 2 см. Нейните 100-тонни гранитни блокове са съединени с точност от части на милиметъра, запечатани с мистериозен цимент, който и до днес не можем да анализираме или възпроизведем. Това, настоява Дън, не е подписът на примитивна култура с медни инструменти. Това е отпечатъкът на високоразвита индустриална цивилизация. Той разглежда сложната система от шахти, камери и галерии не като пътеки за души, а като система от вълноводи, реакционни камери и резонатори. Предлага Великата пирамида да е била съвсем просто електроцентрала. Теорията на Дън е едновременно елегантна и шокираща. Той предполага, че в камерата на царицата, която идентифицира като реакционна камера, е започвал контролиран химичен процес. 2 шахти доставяли специфични разредени химикали. Той предполага цинков хлорид и солна киселина, които се смесвали и реагирали, произвеждайки огромни количества водород. Този по-лек от въздуха газ естествено се издигал нагоре, преминавайки през друга шахта към величествената голяма галерия. Самата галерия, със своите корбелови стени и акустичен дизайн, действала като филтър на звука, настройвайки водорода със специфични честоти. Енергизираният газ после навлизал в камерата на царя. Резонансна кутия, изградена изцяло от асуански гранит, материал богат на кварцови кристали. Докато цялото плато на Гиза вибрирало в хармония с естествената честота на Земята, тези вибрации били усилвани от камерата, активирайки кварцовите кристали. Този процес, известен като пиезоелектричен ефект, превръщал вибрациите в микровълнова енергия, която се абсорбирала от водородните атоми. Полученият свръхенергиен лъч микровълнова енергия след това бил насочван навън през южната шахта, разпръсквайки използваема безжична енергия в земите наоколо. Множеството обелиски в Египет, направени от същия червен гранит,
и често позлатени на върха, служили като приемници, настроени към честотата на пирамидата, извличайки енергия от въздуха, за да осветяват храмове и да захранват неизвестни технологии. Ако това е била електроцентрала, тогава кой я е използвал? За кого е била тази технология? Този въпрос ни отвежда до най-необяснимата и революционна фигура в египетската история – фараонът Ехнатон. Когато през 1891 година изследвали неговата предполагаема гробница, тя, предвидимо, била празна. Нито следа от мумията му. Мистерията на смъртта му съответства на мистерията на живота му. Възкачвайки се на трона през 1353 година. Проспект Хричи, Ехнатон извършва културна и религиозна революция. Систематично изличава целия египетски пантеон – Ра, Амон, Изида, Озирис и обявява, че има само един истински бог – Атон. Той изобразява този бог не като човек или животно, а като обикновен диск в небето, с лъчи, завършващи с ръце, протегнати към земята. Твърди, че този Атон е физически обект, който вижда на небето, обект, който го вдъхновява да изостави Тива и да построи нова столица, Амарна, в негова чест. Доктрината твърди, че Атон е бил просто Слънцето. Но описанията звучат по-специфично, по-технологично. Идеята, че е виждал и общувал с огромен извънземен кораб, става все по-трудна за отхвърляне, колкото по-дълбоко се вглеждаш. Истинската загадка обаче е самият Ехнатон. В радикално отклонение от традицията той заповядал да бъде изобразяван с безмилостен реализъм. И образът е шокиращ. За разлика от идеализираните, героични фигури на другите фараони, Ехнатон е показван с необичайно удължен череп, тънко, дълго лице, странно изпъкнало куремче и деликатни, почти андрогинни крайници. Цялото му семейство, включително прочутата му съпруга Нефертити и дъщерите им, са изобразени със същите удължени черепи. Някои опитват да обяснят това с практика на деформиране чрез превръзки, но формата е несъвместима с този метод. По-важното е, че подобни аномални черепи са откривани на места като Перу и Малта, които изцяло отричат това обяснение. Тези черепи не са просто преформени, те са анатомично различни, с по-голям обем на черепа и най-удивителното – липса на сагитален шев, влакнестата връзка, която преминава по върха на всеки човешки череп. Когато държиш череп, който е анатомично различен от човешки, си принуден да се изправиш пред почти немислимата възможност, че някои от тези същества, включително вероятно самият Ехнатон, не са били напълно хора. Бил ли е хибрид, потомък на същества, които не са от този свят? И през всичките тези въпроси сфинксът мълчи. Векове наред се е вярвало, че е само глава, докато френският инженер Емил Барайс не прекарал 11 години през 20-те и 30-те години на 20 век, за да освободи цялото му тяло от пясъка. Изсечен от един единствен варовиков блок, той е обект на дълбока мистерия. Няма надписи, които да казват кой го е построил или кога. Официалната египтология го датира във времето на фараон Хафра, около 2500 години. Проспект Хричека, като основава целият този извод върху едно единствено, бегло споменаване на името му върху много по-късна плоча, открита между лапите на сфинкса. Тази плоча, известна като съновидителната стела, разказва предимно историята на фараон Тутмос IV, който е живял 1000 години след Хафра. Историята е невероятна. Разказва как принц Тутмос, който не бил законният наследник на трона, заспал в сянката на главата на сфинкса. В съня си самият сфинкс му проговорил. Обещал му короната на Египет, ако разчисти пясъците, които задушавали тялото му. Тутмос изпълнил своята част от сделката и против всички шансове станал фараон.
Историята на Египет буквално е променена от разговор с каменна статуя. Но стелата съдържа и още по-съблазнителен намек. Сфинксът обещава на Тутмос, че всичко, което окото на господаря осветява, ще бъде негово. Какво е било това светещо око на господаря? Звучи смайващо близко до описание на технологичен артефакт, комуникационно устройство, водеща светлина. И тук историята се затваря в кръг. Защото Тутмос IV, човекът, който разговарял с Сфинкса, е дядо на Ехнатон, човекът, който почитал Атон диска на небето. Може ли окото на господаря и дискът Атон да са едно и също? Единен, напреднал технологичен обект – око в небето, който е направлявал съдбата на това странно, неземно царско семейство поколения наред. Това също извиква в съзнанието пророчествата на американския мистик Едгар Кейси, който през 30-те години твърди, че под лапите на Сфинкса лежи скрита зала на записите, съдържаща изгубената история на Атлантида и цялото човечество, чакаща да бъде открита, когато моментът настъпи. Всички тези нишки, електроцентралата, празните гробници, странната биология, небесните връзки сочат към централната обсесия на древните египтяни – науката за трансформацията. Цялата им култура е била фино настроена машина, насочена към една единствена цел – да осигури прехода на съзнанието от физическото тяло към вечна небесна форма на съществуване. Процесът на мумифициране не е бил примитивен ритуал. Бил е високо усъвършенствана медицинска процедура. Те са знаели с абсолютна сигурност, че за да предотвратиш разлагане, трябва да отстраниш водата. Педантичното изваждане на вътрешните органи, изсушаването на тялото с сода на трон, внимателното увиване в лен с предпазни амулети – всичко това е било форма на духовна технология. Тяхното основно вярване в Ка – жизнената сила, и Ба – личността или душата, които се съединяват в отвъдното, е било софтуерът за този хардуер. Сърцевината на митологията им, историята за Озирис, убит и след това възкресен от Изида и Анубис, е била чертежът. Техните храмови стени не са просто изкуство, те са технически ръководства, покрити с изображения на човешка трансформация в небесни същества. Това кара човек да се замисли дали тази свещена наука не е била наследство, предадено от същества, които вече са овладели тази трансформация, същества, дошли от звездите. И така, когато вечерното слънце хвърля дълги, остри сенки от пирамидите, а първите звезди започват да проблясват в потъмняващото индигово небе, аз оставам тук, върху пясъците на Гиза, с една вселена от въпроси. Официалната история е руина, изядена от планина от доказателства, които не може да обясни. Пирамидите не са били гробници. Ехнатон не е бил обикновен човек. Сфинксът е повече от статуя. Това, което виждам, е призрак на изгубена глава от човешката история, глава, която говори за симбиотична връзка с същества от другаде, за чист, безплатен енергиен източник, способен да захрани глобална цивилизация, и за свещена наука на душата, която трагично сме забравили. Историята на нашето минало е безкрайно по-сложна и необикновена, отколкото са ни учили, и нейните тайни все още са тук, вкаменени в камъка, заспали в пясъка.